Ей нарежда, как юнака, юнак е загинал. Сън сънувах, ой на радост, опустяла младост. Сън сънувах, сън прокоба, сънувах си гроба. Уважаеми зрители, намираме се в град Черпан, където започват Явровите януарски дни, 52-то издание. Днес навършва 142 години. Телевизия Загора предава пряко. По-късно от 18 часа ще бъде представена и премиерата на книгата Непознатият Яворов. Останете с нас. Македонският революционер и безсмъртен син на България Пейо Яворов. Преди малко символичният огън на Яворовата поезия лумна в двора на родната му къща и със факелно шествие учениците Минчо Денев, Михайла Начева и Габриела Вънчева от средно училище Пейо Кръчолов Яворов и Стоян Желясков, Христо Нинов и Мирела Иванова от професионална гимназия по селско стопанство град Черпан го пренесоха от родния дом на поета тук, пред паметника на Яворов, изработен от скулптора Иван Блажев. Пейо Тотев Кръчолов се ражда преди 142 години и става един от символите на родния си град. От 1968 година в Черпан се провеждат традиционните Яворови януарски дни. Дни на почет към българския световен поет Яворов. Давам думата на господин Емил Христов, заместник-председател на Народното събрание, за приветствие. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин президент Първанов, уважаема госпожо областен управител, скъпи гости, скъпи домакини! Ние с вас сме тук не просто за да открием поредните Яворови дни. Не просто за да покажем, че не сме забравили поета, гения. Тук сме за да потърсим в душите си, има ли в тях зрънце, частица, от онази душа, нежна, пламенна, съсредателна, която може да обгърне чуждата мъка и да напише арменци. Да потърсим в сърцата си, има ли в тях частица от онова сърце голямо, пламенно, което може да каже: аз отивам да се бия за свободата на братята си българи в Македония. Тази душа, голяма, нежна, това сърце пламенно, този гениален поет. Те са български, на всички българи. Но честите Черпан, защото има за син този гениален поет. Яворовите януарски дни ще бъдат открити от кмета на община Черпан, господин Ивайло Кръчолов. Уважаеми господин Христов, госпожо областен управител, господин президент Първанов, уважаеми почетен консул на Република Армения, уважаеми гости, скъпи съграждани. Преди 142 години на тази дата затоптява сърцето на Пейо Яворов. Тогава, между другото, неговите родители не са били сигурни, че в първите дни той ще оживее. Но сърцето му се оказва силно. Силно започва да бие, за да се стигне до там, че днес ние 142 години по-късно с огромен респект, уважение, говорим за Яворов, за патриота на първо място, за родолюбеца, за поета, за гения.
Аз се обръщам към всички онези млади хора, които са тук сега, към вас, уважаеми млади хора. За нас черпанлии не е просто привилегия, а огромна отговорност да носим сърцата си гения на Яворов, неговите завети, неговото родолюбие, да го съхраняваме и да го пренасяме през годините. Целта на Яворовите януарски дни са именно да държат нас будни, да съхраняваме гения на неговото творчество, на неговата революционност, защото Яворов наистина е една огромна величина. Нашето желание е Яворовите януарски дни да върнат онзи блясък, такъв какъвто е бил през годините. И днес, за 52-ри път, ние отново да запалим огъня на Яворовата поезия, който да пренасяме през времето. Откривам 52-рите Яворови януарски дни, Черпан, 2020 година. И сега огънят на поезията ще бъде запален от поетесата Мирела Иванова. Венци и цветя за гениалния български поет Пейо Яворов поднасят. Кметът на община Черпан, господин Ивайло Кръчолов. Христов, заместник-председател на Народното събрание. Госпожа Гергана Микова, областен управител на област Стара Загора. Господин Георги Първанов, президент на Република България, мандат 2002-2012 година. Господин Иван Станчев, председател на Общински съвет, град Черпан. Госпожа Марияна Кривошапкова и господин Румен Тунанов, заместник кметове на община Черпан. Господин Иван Върляков, изпълнителен директор на РАО Тракия. Музей
Пейо Крачолов, Яворов, град Чирпан. Фондация Яворов. Исторически музей, град Чирпан. Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, 1867, град Чирпан. Народно читалище Димитър Данаилов, 2013, град Чирпан. Народно читалище Отец Паисий, 1903, село Средноградище. Средно училище Пейо Крачолов Яворов, град Чирпан. Професионална гимназия по селско стопанство, град Чирпан. Основно училище Васил Левски, град Чирпан. Начално училище Свети Климент Охридски, град Чирпан. Основно училище Кирил Методий, село Свобода. Калина Малина, град Чирпан. Централен клуб на пенсионера Пейо Крачолов Яворов, град Чирпан. Фолклорен клуб Тракия, квартал Кирил Методий, град Чирпан.
Дует Яворово сълза, град Чирпан. Съюз на военно-инвалидите и военно-пострадалите, град Чирпан. Съюз на ветераните от войните, град Чирпан. На офицерите и сержантите от запаса и резерва, град Чирпан. Алианс български командоси, град Чирпан. Литературен кръг Смисъл. Почетният гражданин на град Чирпан, госпожа Таня Тотева. Организация на политическа партия ГЕРБ, град Чирпан. Общински съвет на Българска социалистическа партия и Български антифашистски съюз, град Чирпан. Политическа партия ВМРО, град Чирпан. Признателни граждани и почитатели на Яворов. Уважаеми зрители на телевизия Загоре, в присъствието на много граждани на Чирпан, на община Чирпан и на много гости, видяхте, станахме свидетели на откриването на 52-те яврови и януарски дни в град Чирпан. С
Само след броени минути е първото събитие от тридневните тържества, посветени на 142-та годишна от рождението на Пейо Яворов, където във военният клуб в 18 часа ще бъде представена премиерата на мемуарната на книгата «Непознатият Яворов» в присъствието на доцент, доктор на историческите науки, госпожа Бошнакова. Какво предстои в следващите три дни? Утре ще има научна конференция, ще има изложба на старозагорските художници, част от Яворовите януарски дни 2020 година. Разбира се и националният конкурс за рисунка, където участниците са над 230 броя. Ще има и резултати на третия ден от Яворовите януарски дни от националният конкурс за поезия. Това беше от нас. Само ще завърша с думите на поетесата Виолета Христова, родом от Чирпан, публикувани днес във Фейсбук страницата й, че днес е специален ден в българския духовен календар. Рождество Яворово. Хотели бы, когда в совет директоров.